Lesson number 5. Travel. Искам да резервирам стая за 2 нощи. I want to reserve a room for 2 nights. Искам да резервирам стая за 2 нощи. Искам да запиша час за следващата седмица. I want to book an appointment for next week. Искам да запиша час за следващата седмица. Един билет, моля. One ticket, please. Един билет, моля. Как да стигна до гарата? How can I reach the train station? Как да стигна до гарата? Къде се намира летището? Where is the airport? Къде се намира летището? Моля, заведете ме до центъра. Please take me to the center. Моля, заведете ме до центъра. Колко продължително е пътуването? How long is the travel? Колко продължително е пътуването? Заминавам утре. I'm leaving tomorrow. Заминавам утре. Наляво. Go left. Наляво. Надясно. Go right. Надясно. Спрете тук. Stop here. Спрете тук. Завийте тук. Turn here. Завийте тук. Можете ли да ми препоръчате ресторант? Can you suggest me a restaurant? Можете ли да ми препоръчате ресторант? Можете ли да ми помогнете? Can you help me? Можете ли да ми помогнете? Колко струва това? How much does that cost? Колко струва това? Къде се намирам? Where am I? Къде се намирам?